тихото предградие на града, където дните се развиват спокойно и семейно, живееше малко куче на име Бъртън. Бъртън беше малко златисто кученце с къдрава козина и невероятно любопитни кафяви очи. Всеки ден, след като собствениците му го разхождаха, Бъртън се отправяше на своите приключения из квартала. Той обикаляше улиците с вълнение и ентусиазъм, разглеждайки всеки ъгъл и забележителност. Веднъж той откри невероятен парк, изпълнен с високи дървета и цветя, където можеше да се забавлява цял ден. Един ден, докато разглеждаше парка, Бъртън срещна друго куче на име Луна. Луна беше по-голяма и също така имаше къдрава козина, но в същото време беше и невероятно приятелска и игрива. Те се запознаха и скоро станаха неразделни приятели. Заедно, Бъртън и Луна изживяваха невероятни приключения в парка, играха си с топката, тичаха по тревата и се наслаждаваха на слънчевите лъчи. Техните игри привличаха вниманието на други кучета в парка, които се присъединиха към тях, правейки играта още по-забавна. С времето, собствениците на Бъртън разбраха за новата му приятелка и решиха да се запознаят с Луна и нейния собственик. Така се случи и се оказа, че и двамата собственици делиха общ интерес към кучета